Здравейте! Днес ще разглеждаме тема, която е пряко свързана с любовта, пряко свързана с отговорът, който вие търсите. Да видим къде се е скрил той и каква яснота иска да ви даде Таро в момента. Аз първо ще направя кратка ваша идентификация. Знаете тази част от четенията. Вие сте нетърпеливи, вие сте хора, които сърцето ви е наранено, хора, които казват, че това нещо е било кармично. Тук заради един император, тук заради един човек на по-висока позиция от вас, тук заради това, че се е отнесъл спрямо вас несправедливо. Този човек ви е докарал до там, че вие сте блокирали нито напред, нито назад, нито наляво, нито надясно. Тотално казвате, се осланяте тук, каквото дойде. Вие го приемате. За сметка на това тук се иска много страшна сила от вас. Вътрешна сила, с която просто да преодолеете всичкото това нещо. Но тъй като за мен това е доста общо, бих искала да видя една карта за това нараняване, какво точно се е случило. Тройна конфигурация, изпуснат шанс за ново начало. Този изпуснат шанс е дошъл, защото вие сте разбрали тук за намеса във вашата връзка, нещо, което се е случило по неправилен начин. По картата на справедливостта, точно така. Открили сте нещо, което не ви се е понравило, някой се е намесил във вашите отношения, тъй като четенето е общо. Няма да навлизам в детайли, при всеки може би ще бъде нещо различно, дали заради трети човек, дали заради работа, дали заради трета ситуация. Но вие сте научили една истина. Истина, която така ви е накарала да се отдръпнете, която ви е накарала просто да концентрирате цялата сила в себе си, която имате. Вързали сте се тук с някаква задача, която казвате, че ще изпълните до края. Дали е свързана с императорът тук, който излиза, който е свел глава, който е привел глава или не, но вие тук сте се фокусирали само върху едно единствено нещо, което казвате, че ще оставите да излезе на дневен план, ще го довършите и че това е пътят ви напред. Него сте го оставили назад, все още сте фиксирани в него, но това фиксиране, как да ви го обясна, това фиксиране е по-скоро ще видя докъде ще издържиш без мен. След като аз си тръгна, след като те оставя сам и ме няма в живота ти. Вие сте се фокусирали само единствено върху работата си и делото, което имате да довършвате. Да видим. Сега. Очевидно търсите някакъв отговор, за да се спрете на това видео. Нека да видим. Ако сте се познали в идентификацията, то моля продължете напред. Със сигурност ще откриете нещо, което търсите тук. Да видим какви са отговорите. Какъв е отговорът, който Таро иска да ви даде. Ще продължа с до 5 карти така. Сега, отговорът се крие тук, който вие търсите. Първо, вече предполагам сте си задали въпроса, ако не, нали? Най-вероятно е точно това, за което сте си мислили, заради което сте отворили това видео. Тук ще се изисква възраждане от ваша страна. Ето тази сила, защо ми излезе в идентификацията. Силата да пуснете това, което обичате. Да го оставите да изгори. Защото знаете, че това нещо не е правилно. Че по този начин стеклите си обстоятелства не са правилни. И че каквото трябва, после ще се възроди по-силно, по-ново, по-хубаво. И тук като цяло, отговорът ви се крие точно в това възраждане. Трябва да тръгнете напред. Трябва да оставите тези неща, които не са за вас, да изгорят. Това, което не е за вас, е това, което ви носи болка, това, което ви носи страдание, това, което ви отдалечава от това, което е на сърцето ви. Това, което го правите на сила. Какво се казва тук? Ще намерите силата, най-малкото някъде, откъдето не сте очаквали. Вие просто ще се зареждате. Дали ще бъде от дете, дали ще бъде от някой с по-младежка енергия. Някой, който така ще успее да ви вдъхнови, да погледнете настрани, да пуснете тази фиксация, която имате, да обърнете гръб на
Тази страст, която е била давана по неправилен начин, или вие сте я искали, а пък не сте я получавали по начина, по който е трябвало. Точно тук, с кралят на жезлите, оставяте без съмнение, без всякаква категоричност тук, това нещо в миналото. Оставяте го, защото казвате, че там, където сте вложили, виждате ли как тук ми пада, където сте вложили, тук някаква зима имаме. Не дава плод. Ами като не дава плод, време е да оставите нещата до там, да изгорят. Тази тук зима трябва да се влее емоция, трябва да се влее страст в нея, трябва да се влее огъня, за да може да се възроди по-силна, по-могъща. Не сте получили тук каквото е трябвало да вземете. Сякаш ето, на колене сте се молили да получавате нещо. Да получавате обич, любов, внимание, топлина, страст, огън. Но до такава степен вече вие сте го разбрали това нещо, че тук сте се отдалечили от това, което не трябва, казвате, да бъде, което не трябва да бъде давано на сила. Не можете да карате. Казвате, че вече не ви интересува дали е его, дали е самовлюбеност, дали е нарцисизъм, дали е нещо друго. Не. Преляло ви е. Тук казвате, че най-после, като не става по единия начин, ще става по другия. Като не става с теб, ще стане без теб. Тук сте се фиксирали и фокусирали върху това точно да изгорите всичко, което не трябва. Нека да видим още малко какво ще изгори този феникс и какво ще донесе. Така, хванала съм си тестето наобратно, така че ще ги чета така. Това си е в права позиция. Какво ще изгори? Там, където сте се застояли твърде много, независимо, че там всичко ви е било подредено, било ви е направено, било ви е нагласено, вложили сте много, вие сте решили да напуснете. Точно това ще се изгори. Очевадно твърде много време сте се застояли там, където не трябва. Това приключва. Какво ще дойде? Двойка чаши. Предполагам, тези, които следите редовно тарото, много добре знаете какво означава тази карта. За тези, които не знаят, ще подчертая все пак с още една карта, защото тук, както виждам, това ще доведе до една нова, по-силна, по-гореща, по-истинска любов. Такава, която няма да бъде тежка, такава, която няма да ви носи тежести, няма да ви кара да се чувствате като в сенките, като все едно вие получавате трохичките с цялата си твърдост и упоритост, която имате. Не, тук говорим за нещо чисто, за нещо истинско. Натам ви води този феникс. Това ще дойде, казва той. Точно във феникса е вашият отговор. Трансформацията. Силата да оставиш това, което вече не е твое и да си позволиш за известно време да бъдеш в пепелта, така че да можеш да се възродиш по-блестящ, изпълнен с нови надежди, изпълнен с страст, с жизненост. Тогава, казва този феникс, ще ви донесе и това, за което най-много копнеете. Императрицата. Най-после да бъдете поставени на този пиедестал, на който трябва да бъдете. И той не идва така, защото от никъде. Той идва, тази императрица тук стои спокойно, сред плодове, сред изобилие, на един трон, където каквото пожелае, може да бъде нейно. Тя е в пълната си власт и напълно осъзнава какво може и за какво си струва да се бори. Така, сега трябва да оставите, между другото, колебанието на страна. Аз тук ще ви изтегля няколко послания към това четене. Да видим.
Отговорът, който търсиш. Какво трябва да знае човекът, който ме гледа? Чудесно. Няколко карти паднаха. Да видим. Първо, започвам да ви ги чета в поредността, в която паднаха. Семейството. Семейството се казва тук. Може този отговор при някой да дойде точно оттам. Ако не сте споделяли за ситуацията, в която се намирате, може да чуете едно такова мнение, някой някъде във вашето семейство, да има повече опит от вас, да може да ви даде правилен и адекватен съвет. Не си мислете, че вече не се броите. Напротив, имате съдържание и то е доста така пълно. Има нещо, което тук се казва, че не сте преброили, а това е всъщност нещо, което като шанс, който трябва да вземете. Отрупани сте сред много вещи, сред много неща, как да ви го обясна. А пък вие сте се фокусирали само върху това, което нямате. Огледайте се казва тук в тази карта. А тук се казва, че е време да наблегнете и на нещо, което да ви укрепи вътрешно, душевно, на нещо, което да ви донесе знания. Някоя книга може би трябва да отворите, там също ще намерите отговорът, който търсите. Но най-важното и ключово от това четене тук е, че отговорът е в оставяне и пускане на старото, за да отворите място и пространство за новото. Благодаря ви. Надявам се това четене да ви е донесло нужната информация.